Сашка! Ела ти дам свирка. Махни ми силиконовото го, махни. Изкуби ми го. Имам и друго. Ти, че си без силиконовото. Аз имам също свирка. Айде, Николче! Айде, давайте. Давайте, почваме. Айде, нареждате се там. Айде, давай, Крумов. Не, излизайте. Всички топки е там на пейката, отивайте на пейката. Айде. Започва приятелска среща между футболен клуб Миньор 2016-2017, втория отбор, и футболен клуб Перник 2. Айде, давайте! Айде, топка на Миньор. Ама колко деца се гледате сега? Играме в футбол 5. Да, аз и аз засичи. Никол, можеш още напред. Никол, дай надясно да ти даде. Надясно. Не гледай там. Айде. Айде. Бий го е сега. Имаш и назад, Никол. Никол иска. Имаш човек. Внимай за тебе. Браво. Добре, Иво. Абе, играем с Томка. Бе да играят. Спираш! Ари, Иво качи. Алекс, чакай, бе. Никол, виж. Тони движи. Ево, не. Иво! Добре, дай едно удар. Ставай. Иво, човек си, бе. Тони, долу. Може да дадеш на Никол. Алекс, ляво. Сега, Тео, напред. Да даде на тебе. Ето, Иво, аре. Давай, напред. Никол, ето го пред тебе. Не, Тео. Един да го хване, Никол, другия си ти. Дай. Добре. Може да биеш. Браво. Никол, иска сега. Айде, Никол. Добре, Никол. Дай. Браво. Виж, може да не бързаш. Спри се. Може да се спреш. Айде, фани човек. Пред тебе. Тони, дай напред, Тони. Напред си. Напред и вляво, ето го човек. Бий го. Това е. Дай. Браво. Тони, остиго на Никол. Айде. Играй. Дай. Имаш Никол назад. Отивай. Тони! Иво тук човек.
Тонката му се сме. 2019 година е детето. Е, малкият. С шапката, с шапката. Браво! Тръгни стопката, тръгни стопката. Айде, пас на Пас, давай. Ай. Тръгвай стопката, тръгни стопката, Жоро. Жоро, тръгни напред, Жоро. Дай, тръгни напред и Жоро, подай. Тръгни сега финт към... Айде, на тебе. Браво. Давай. Давай. Браво, браво. Играй. Браво, дай. Дай. Давай, гледай. Дай пак. Бре. Ваше. Тони, дай да учина. Браво. Дай, Никол. Дай, Биго. Тони, дълбочина. Ама първия път, Иво, гледай, той ти се освобождава, не може. Его, Тони, влез. Дай, двама Стъпи. може да хванеш, Тео. Дерби. 2019 е 7 номер. Да, бе, човек. И па баща му се занимава с него. Давай, хвани го преди. Чели го, Аре, бе, Тони! Тони, бе, ти гледаш как излиза, бе. Сега ще викнем от Тони си отпред и да не се връща. Тръгвайте един. Давай сам. Давай стоя. Никола, ето го до тебе. Тони, стой напред. Тони, стой с този човек в ляво. Е, това е. Дай. Браво. Жоро, дай ти вече. Тони, седиш отпред и не се връщаш. Дай, Никола, дай да се вземеш. Челиш, завършвай. Браво, Алекс. Браво, те. Отстъпвай, Алекс, отстъпвай, си на место. Брат. Тони, стой напред, Тони. Отиди долу. Тони, стой напред. Стой напред. Браво. Тони, отпред седиш. Алекс, не трябва да тук. Трябва да става и да тук. Двама сте пак. Крумов! Тихо. Завършвай! Тони, искам те отпред. Седи отпред. Саши, я вържи, бе. 3 часа се върза. Добре. Брат, търси линия на пас. Да има место, къде получиш топен. Едно. Добре, давай. Егоров, човек се вземе. Иво, трябва да има да... Давай.
Саше, нека влезе след малко Иван и да излезне тонката. Не, почивай, Алекс, върни. Тонка, обличай якето Иван. Нека Иван влезне отпред сега малко. Григоров долу. Доминик, отивай долу на тъча. Ванка е нападател си. Отпред отиваш. Алекс. Айде. Префърли го твой човек. Тука, коврат. Якето, там всички якета да са. Ето го твой човек. При него отиваш. Така. Това ви. Не мога да снимам. Обърнат, гледай топката. Би. Браво, коврат. Браво, мой топче. Ивана отпред. Запази. Григоров. Алекс. Доминик, айде да игра напред. Шубе. Крумов, якето си облечи. Добре. Якето си облечи. За сега не. Защо? Така ти казвам. Те остави на земята! Тео, айде по-бързо, остави на земята! Иване, отпред отиди! Иване! Али, Иване! Дай, Жоро. Николче, и аз мени Никол да влезне някой друг. Да излиза. Теди, отиди отзад да дойде Марчело да дойде тук отляво. Иване, нападател си. Добре, Марчело, чакай си. Дай напред. Айде, дай. Супер. Поемаш, завършваш. Браво, бе, коврат. Хубавия. Браво, мой Томче, обръщаш се с лице. Искам да пазиш човек. Стой, не връщай толкова назад. Тук няма никой. Брат, гледай напред хората, бе. Аде, сега като... Отивай. Подаде ли отиваш? Отивай. Хубав пас, Теди. Ай. Фал има, Алекс. Фал, жълто, фал! Заложи там, Алекс, изпълнявай. Там залагаш и изпълняваш. Стена! Жоро, застанете с Марчело стена. Марчело, от брой 5 крачки, Марчело стена. Така. Там. Ама не го бутай. Само стой. Давай, завърши. Добре. Да, бързо на ти. Тръгвайте. Григоров, ела. Що си свали повече? Език. Да имаме три екипи. В момента ти. Банката си напред. Айде бе, имаш сумма. Дай. Банка не се връщай сам. Ти напред. Ела, сега вправо. Давай напред, дай на... Леле. Той бегай. Само викам старата нещо. Бутай и бегай. Какво вика това? Ма не бутай буквално. Кажи им, подай диагонал да видиш какво че има. Ма как да дам, вика по въздух или по земя? Давай, Жоро!
Пас, пас! Погледай, давай. Теди! Марчело! Влези навътре! Айде, Жоро, искате, бе! Айде, вкарай. Ево, ти дай назад. Искате, бе, Марчело, движи, бе! Айде, Жоро, ето ги! Ето го! Алекс, ляво! Взимай и поемаш, завършвай! Добре, Алекс, пак! Браво! Удар да бие. Леле. Айде по време, Алекс! По време! Айде, деца, и отивайте там да ви каже 2 приказки. Ево, ай стига. Да, кои останаха сега? Нека почнат пак същите, които свършиха, и пускаш и после ги пускаш. Предупреди, че ако някой реве на тренировката, ще го скъсаш от тичата. Айде, давайте! Сега почват същите тренера, каза, че после ще влезе. Да, после ще влезете всички. Колко човека сте отвънка? Всичките, че влезете, 4 сте. Колко сте? Марти, спокойно, нямаше лове. Колко човека остават? 4 ли остават? Бе, сега след малко, тя ще така... Ама Марти да облече нещо черно отгоре. Ако те на Жоро горнището да облече. Иване, отдесно мини и Жоро, нека отпред. Жоро. Той е техен център, мини ти отпред. Айде, Марчело! Айде, давайте! Давай, Виго. Давай. Пас. Добре, браво. Банка, че си напред, банка. Тръгвай, пас! Браво! Дай. Добре, браво. Пас. Пас. Браво, дай пас. Дай Марчело, дай само. Айде, бой. Теди, върни малко. Айде. Дай. Добре, браво, Банк. Дай. Теди, изпълнявай. Марчело, ти отпред. Аре, Жоро, отпред, бе, Жорко. Айде, Жоро. Жорка към топката, Жорко. Тяхна е теларите. Бутай беги. Напред, бе, аре, Вадя. Малък. И Иванката. Едно, Тони, аре, бе! Марчело, тръгвай. Тичай, Нико, тичай. Браво, Нико. Давай.
Напред е, дай. Добре. Няма да биеш. Марчелко, на кой е топката? Еми, дръпай се да тогава да бият. Тръгвай. Тони, аре. Пас, Иво. Браво, Ивчо, идеално. Я, виж Григоров бързо. Ама не викайте да те чуя другия, бе. Шут! Браво. Добре, спокойно, леле, стане. Давай, Иване. Ванка, напред бе, Ванка. Спокойно, бе. Иво, взимай. Аре, давай долу. Тони, паса, Тони. Браво. Ще ви кажа след малко. Аут има Тео сега. От земята слагаш. Нико гърба. Жоро, иска на празното. За тебе, бе, виж човек има. Така. Ама да го видиш. Айде, Жоро, дай към топката. Браво, Тео. Мажорко, тук на празното ти я дава, идваш тук. Айде. Тони, айде. Движение, Тони. Смел, по-смел. Браво, Иво. Надиграй се. Браво, Григоров, добре. Не бързай, Наша. Тони, дълбоко напред. Иво, аре, бе, Иво. Марчело, кой фана? Пас. Бека, бе. Ударя. Би. Не мога да го оставиш да се обръща. Поема и да се обръща. Врата! Пази вратара, Ваньо! Я дай да Тони, пърля се на Тони. Добре. Тонка, тръгвай. Бий го. Не назад, бе. Тонка. Айде, Марчело, давай, Марчело. Бутай, бе. Пас сега. Сега пас. Браво, Иво. Супер. Сега ще да са готови, ги излезнали топката да влизат всичките. Ева как си имате. Айде, смена. Излизайте всички бързо. И якетата бързо. Иване, давай. Всички ли си? Да. Чакай, бе, ти защо? Защо влизаш? Сашо ми каза. Ти каза, че искаш да играеш, аз така го казвах. Има ли някой друг, къде не е играл отвънка? Бе, нека... Не, с тия ли деца искаш да играш? Ще игра с лъка. Моля ти се. Давай, играй. 2 минути ти дам. Дай напред, Тони, дай. Казвам ти го честно. Подавай, не искам! Не! Нямаш право да биеш удари. Чули ме? Един удар биеш ли излизаш? Не! Има значение за мен. Не. Иво отдясно. Иво отива, Иво. Остани отзад, Крумов. Крумов, остани. Браво, Никол. Дай сега назад. Изпуснах атаката. Бързо! Пас! Запаси. Иво земя. Иво, ма тя е техна, да, Иво. Тръгвай, Марти, Теди, Тони. Дай. О. Пас лице! Отваряй! Никол, изпълняваш
дай. Пас! Айде, Удър! Браво! Би там! Айде, Никол, сама! Добре. Връзките, нали искате? Значи само подаваш. Ако искаш да играеш, ако не излизаш. Дай му бързо. Марте, с левия крак я спри, Марте. Жълто. Давай, Никол, не, ти тичаш с Кулов заедно. Пас, ето го, Марти. Браво, бе, техничар. Дай, гледай. Браво, играй! Двама сте. Иво тръгва. Мико. Ето. Добре, Изпълнявай. Бързи да ги насяка. Ма Никол, дай лек пас, бе. Каза, слушай Сашо, ти какво ти говори до тебе? Е там дясно, кой ще го фане? Кой били дясно сега? По-назад, Марти, по-назад, нека си изпълнат хубаво. Айде, пас. Браво. Дай. Никол иска сега. Ето я Никол. Дай, Никол, дай да вземем. Аре, Тони. Изпълнявай Крумов тука. Тони, отмини отпред. Марти, е там на празното. Браво. Тони отпред. Сашка смени го, че... Пред топката. Доминик бягай, пази човека на палата. Добре, Крумов. Дигни вата, бързо взимай решение. Седи отзад. Пас! Иво, брат е сам, мога да мога. Ъглов! Дай им да бият. Нареждайте се, Марти, айде бе. На градата, пред хората. Ваньо, на другата страна сме ние. Иво и Григор. Тони от дясно. Никол зад теб. Напред. Его Доминика е. Дай, Иване. Я. Дай, двама сте там. Удар. Двамата вратари там, браво. Айде, Никол, Добре, Крумов. Пас! Айде, Марти. Браво, Марти. Тичай, брат, спирай. Браво, Доминик. Браво, моето момче. Баба, да ни пас. Кой е нашия отбор? Айде, тук, Марти. Никол иска я. Марти, пас на Никол. Иване, не пред него, пречиш му. Айде, Никол. Сега разбираш ли защо не играеш? Сега, ако не разбираш, сега трябва да ти е станало ясно. Ванка, стой си напред, Ванка. Затова си тренираш гимнастика. Давай сам напред. Аре, давай. Марти. Спри се сега там. Айде, пас вътре. Браво. Иване, пас на Марти.
Айде, къде сте? Сега какво да ти кажа? Гимнастиката си ти отива. Дай ти напред. Тръгва пред. Паса пред. Банка, дай би. Опа, бега, бомбата трябва да я поемеш. Шуко, поемане. Ме измори ли се, Николче? Еми. Ляво, Нико, ляво имаш човек. Ляво. Айде сега, отивай. Марти, поемането, Марте! Айде, Никол, сама. Да, екстра. Тони, тичай. Тони, тичай, трябва да. Дай. Да влезне отпред Жоро и да излезне Иван. Айде, би го. Браво, Тони. Дай, отивай. Нека играе тук от Николче, мини отпред, Жоро, мини отлево. Браво за левия крак, Тони. Дай сама, Никол. Пази вратар. Браво на вратарите. Дай сама. Изчакайте го да стане. Какво стана там? И аз? Ама не, Дими. Двамата се фърлят. Ау! Няма... Кажи, да. Служи крака. Жълто. Не, от никого. Трябва играе. Сам си не бързай. Браво. Айде, ето го Марти. Марти, Жоро изпълнявай. Марти, ела е тук на местото на Жоро. Сега разрешавам да... Ето го. И аз забрих да снимам. Айде, почивка. Добре, че ги разделим по 10. Еми, нищо, само ще ги... Сега другите влизат. Сега тия къде беха отвънка, бързо обличите си якето да влизат. Марчело, минаваш от десно. Не, Теди влиза. Ти минаваш Жорко отляво. Тонка, добре ли си възстановили, мой Тонче? Айде отпред минаваш. Значи Теди, Жоро, Марчело и Тони. Другите излизат. И ще влезете по 10 минути, ще ви раздела. После още 10 минути ще влезнете всички. Тренер, може ли след 10 минути само един гол? Ще се разбереме тогава, айде. Сега, се пазариме. Жорка, айде. Ти ги дай свободно, искам да го кажа. Само предни си. Не съм ти да разбираш. Но ти искам от левата зона, като тръгнеш тук, го искаш надесно и да си биеш лево. Айде. Готови ли сте? Чакайте вратарите да се оправят. Чакайте. Крумов, Якето по най-бързия. Никол, Якетата бързо. Тези отвънка. Марти, Якето. Иване, Якето.
Крумов, работа там нямаше, тук. Абе, давай, изпълнявай, няма, Тонка, изпълнявай. Айде. Стара интересно, дали трябва на футбол се надълго. Не бе, съгласен съм. Съгласен съм, а виж, до последно не се знаеш. Взимай, ударя напред. При мене, ще лица останаха от 9, вратара от 9 да го пущам напред нещо на лева. Ага. И... Браво, Григоров. Нищо не е станало, давай играйте. Колко е резултата? Бега натам, бе, резултат не те интересува. Много ме интересува. Изчезва назад. Бе, топката, би. Айде, може пас. Браво, Жоро. Тръгва и гол. Дай. Сами видя на... Никой не е отзад. Дай пак. Браво, дай пак. Иво буте. Дай, Иво. Марчело! Иво сам, бе. Марчелко! Тук се борят, ти си иш и там гледаш, трябва да дойдеш тук отпред да помогнеш моето момче. Ядънци. Пас сега. Давай, Марчел. Перфектно, добре. Жорка, помагай отзад. Жоре, върни. Жорка, трябва да се движиш. Няма как да стане, моето момче. Добре, подай. Пас! Колко можеш, толкова, браво. Иво влез. Ама Тони, през човек не мога да мине тук. Шут! Браво, Григоров, завършай! Браво, моите дете, добре! Айде! Горе. Якето веднага се облича. Тони, там с кой си? Ела, тук е момчето, его. Това е тъч, трябва да си фанеш човека, къде? Кой си там? Аз не видях, не мога да видим от тук. Иво, с лице към топката, стига гледа на другата. Да не те излъже, Иво, от към нашата врата, още Давай, Жоро, айде, Жорко. И... Пас! Браво, супер! Седи, Ваня, отпред, стой така. Дай! Аре, давай, Жоро, айде малко, айде дай, момче. Аре, тръгни с топката, Марчел, дай отпред, бе. Ето го ти до тебе. Айде, дай. Добре, браво. Тони, движи се, Тони. Дай пак.
Марчел, стой пред топка. Яхне. Хайде го тръгни его. Жора, зад тебе. Зад тебе има един. Дай сам. Браво, Вичко. Имай там. Тренер, колко минути са минали? 5. Да, точно. Тука Иво. Иво, тука гърба. Гледай си, човек. Би, Иво! Браво! Пас! Браво! Ама Ивчо, искам да се будем ти да ги взимаш тия решения, не да те викам сам. Отива Иво! Тони, не ти! Ето го, браво! Нищо, би пак, би! Хайде, Иване, дай напред. Не натам, бе, Ванка. Дай, пас! Браво, нищо. Браво, добре. Ваньо, нападаме там, къде е розовия вратар. Браво, момче, добре. Едно! Говорете си, бе! Говорете си двамата! Тони и на това. Марчело, застани отзад, те там в защита. Още малко. Да. Пази е Жорка наша. Айде, Жорка, взима я, Жоре! Айде, Жоре! Айде да го си шут. Браво! Браво! Момчета, дай! Изпълнявай, Марчело, дай! Ванка, дай напред. Те... Жоро, покажи му, иска я! Айде, ето го, Жоро. Хубаво, дай. Браво, Ванка! Дай, Ванка, дай. Браво, само трябва да поемеш клуб. Дай сам до край. Добре, дай. Айде, Теди, тръгни, бе, тръгни, Жоро. Ма защо, бе, човек? Марчело, къде трябва си? Там отиди. Теди, тук трябва си отзад. Дай му на Теди. Айде сега, пасни си. Жоро, ма тръгни, бе, човек. Ама сидите на едно место. Всички седите на едно место. Марчело, дай назад. Още малко. Ванка, дай напред ти. Жоро, натисни. Тренер, коя минута е? Има още 8 минути. В смисъл 8 е минала. Дай, Жоро, сам. Айде, дай. Шут. Жорка, ти бягаш от вратата. Вместо да тръгнеш към вратата, ти бягаш от вратата. Няма как да стане. Ти трябва да вървиш към вратата. Разбрали ме, Жоже? Ма тръгваш към вратата. И си изпълняш. Теди! На Теди топката, Марчело. Айде, тръгвай, Жоро. Сега ще е да смена напред. Айде. Излизате четиримата, якетата бързо. Мартин, Николче, отиде. Иване, айде. Чакай. Теди остана. Никола, десно мини. Да, давай Крумов, файне бързо. Теди остани.
Никол, къде седиш, къде играеш? Там си. Давай, Мартине. Браво, Макти, ставай, Макти. Браво, Макти. Никол, играеш там отзад, от десно. Там си, там стой. Там стой! Чакай, преобличат се. Чакай, Марти, чакай си подадат. Нека вратара, айде готово. Върни ми я, Марти. Айде. Добре, Дело, добре. Много сте близко четиримата. Слушайте, Сашо, събрали сте се, Теди, не до него. Имаш ги назад. Дай ни гол. Айде, дай. Марте, тичаш за Аудо, Марти. На гърба на хората трябва да сте, нали знаете? Крумов за тебе. Айде, би. Ето го назад. Добре, айде. Пас на Марти. Браво, айде, ни свай. Би. Браво, това е друго нещо, искам комбинации. Дай. Пас. Двама сте там. Гол. Дай, гледай. Пас. Айде, Мак. Дай пак. Марти, защо? Спри си, не ти удобно, спри си, изиграй. Айде там по вратарски да... Крумов за тебе. Дай. И Никола не се пресегай, тази излиза. Крумов, къде трябва си? Айде искам мръдния. Тръгни да потъчай. Айде. Марти, пази колегата ти вратар, бе. Искайте, ваше сега койна. Его Марти, виж ги Марти и Никол. Бързо, бе, човек. Дай на сестра ти, бе. Защо копваш, бе? Дай я по земя остро. Никол, ти пак забравяш къде се намираш, честно ти казвам. Пак забравяш къде се намираш. Давай, играй така. Изчакай, те. Никол, ти къде играеш, бе? Къде играеш? Айде, дай. Айде, Никол. Какво не? Дай. Браво. Това да... Никол иска. Ваше. Теди. Не, бе, тръгни, бе. Те там. Сама си. Хубаво си подай. Крумов, бързаш пак пред гола, да знаеш. Дай, Никол. Добре, браво. Дръпни назад малко, Никол. Можеш
Те това го правиш и на мачовете. Место си я пъснеш, да влезнеш. Страхотни тъпоти. Затова не ти дам да биеш. Айде, гледай. Ето ги. Не бързай, стои си, ето го брата на тебе. Вземеш топката напреднеш да... Дай. Колко па е зор този гол да вкараш, бе? Отвори, бе, Крумов, отвори. Айде, сам. Ама гледате сега, гледате го, вижте една грешка. Марти, я върни назад. Да, играй. Марти, мини от десно. Крумов, мини отпред. Теди, тук отляво си. Никол, зад тебе. Айде сам. Ето пас, добре, браво. Марти, трябва да си я вкараш ти, а не да му я подаваш на Крумов. Ти си сам на вратата. Какво си му казал пас, бе, да си я вкара? Аз казах ти да я вкараш гол, бе. Казах ти да биеш, но... Айде сам. Айде удар, Теди. Вижте го дясно, Крумов дясно. Гледайте, дясно е сам. Теди в дясно. Добре, айде. Нищо не съм казал сега. Айде, иска сега. Това го правиме. И на мачове го правиме това. Подавате топката без да гледате на кого подават. Крумов зад тебе. Айде с глава. Добре. Айде, ето го, Никол. Дай, Никол. Айде сама си напред. Иво дай. Ето Тони. Айде, би. Фал, дай му топката, фал. Извинявай. Нико, изпълнявай Нико фал. Бегай напред. Тони, бягай напред. Лошо цежа. Вижте, сега имаш. Вижте, ти на добро. Супер. Стана ли време, момчетата ли трябва да идат? Да. Абе играе, бе! Айде, гледай! Имаш ли един двама вратари? Има, това си има налиса, няма как да го свириме фал. Айде, Никол! Айде, тера! Тео! Би! Завършай, айде, Тони! Поемаш и дигни главата, Иво, дясно, Тони! Леко! Тони, движение. Нико, аре, дай линия на паза, Нико! Теди! Дай злата! Айде, гледай! Айде! Пас! Двама сте! Гледай, добре. Айде, равен! Свири край ще се... Поздравете се! Нема сега, Батковците имат матч и аз искам да успия, ама не може.